те, които от вас не нямат, сега ще получат и които имат желание, естествено. Сега аз бих казал няколко неща. И те са концептуални, свързани с паневритмията. Не, свързани с школата даже. И бих започнал там. В нашата школа мотото, когато влиза ученика, е без страх и без тъмнина. Освен това, при нас нещата са в дух и истина. В нашата школа. В дух и истина. Не в догмат и в дух и в истина. Също така, бих казал и нещо друго, че абсолютно никой няма право да говори като жрец на истината или като жрец на традиция или на каквото и да било. Сега, аз ще кажа нещо, което е съвсем конкретно. Тази паневритмия идва като пряко следствие на 38-ма година. Какво и да значи това? Има разни детайли, които са невзрачни. Но в основните си постановки тя идва за да продължи или да утвърди, може би, това, което е в 38-ма година, което заложи. Сега, значи, аз ще измести малко центъра, за да кажа няколко думи, не за друго, защото сме в Свещов. И защото тук братите и сестрите неудавна общуваме по разни теми, включително и на темата на Библия. И бих казал, че откакто излезе паневритмията, даже малко преди това, откакто излезе още миналата година, това, както ние го нарекахме, незаконно родено дете, една наша колежка, която работеше с нас и издаде без да не го уведоми, въобще един превод, който сега няма да говоря, не беше готов. Започна много не особено чистоплътно говорене и страхуване, бих казал. Значи ние, като хора, които сме, както казах, в духа, ни би трябвало да проверяваме нещата, да ги изпитваме и тогава да се произнасяме. Ще кажа няколко думи, защото в последно време започва да се говори за традицията, като традицията, която носителите са ели кои си, а другите не били носители на традицията. Аз лично ще ви кажа в коя традиция се припознавам, ако говорим въобще в тази координатна система. Традицията в 38-ма година, в която са работили Боян Боев, Люка Периклиев, Кирил Икономов. Те са работили заедно. Всички, които са нотирали песните там. Асен Арнолдов, Ангел Янушев и така нататък. За да не влизам, те не са си написали имена. Това всички, които се интересуват от история на паневритмията, би трябвало те имена да им говорят нещо. 38-ма година те са направили едно и учебник, едно ръководство, което е било изключително добро за нивото си тогава, за времето си. След това, с участието на тази сестра, главно Ярмила Менслова, това аз би го нарекал нейния ранен вариант, правят така наречената паневритмия на сестрите, която ви е известна, няма да я показвам носа тук на нея, в която обаче основно участие има Ярмила Менслова. След това, през социализма, когато тук не е възможно да се издава каквото и да било, тя отива във Франция, за да си свърши задачата, която е дадена лично от учителя. Учителя една седмица преди да се замине, директно е посочил и казва, ти трябва да свършиш тая работа. Като ни дава възможност, даже, тя в началото казвам аз, учителя няма възможност, не. Сега, започват от тук нататък вече интерпретация. Тази паневритмия 30 години, 33 ако съм точен, не е преведена. По какви причини
сега не искам да говоря. Обаче, Ярмила Менцова е била неясно какво трябва да отправи. Или, ако бих бил по-точен, не е било особено наясно отвътре, духа е ръководен. Тя е просто трябвало да свърши задачата. И сега, когато чета или когато чувам абсолютно неверни факти, например, това, че тя не е била жива, когато е излязла в паневритмите, елементарни неща. Паневритмите излиза 83-та година, декември, месец или даже края на ноември. Гладе да бъде декември. Или както е написано началото на 84-та. Тя се замира чак на 21 август. Има свидетели лицето на семейство Глобо, които са били на представянето на паневритмите. Второ нещо. Или това е абсолютно неверен факт. Миналата година излезе това, за което стана дума, сега се спомнях, понеже тогава не можахме да поговорим, понеже стана, първо, че нямаше време, беше не абсолютно благоприятно самото говорене тогава, когато стана. Миналата година излезе едно интервю с една сестра, която е познавала Ярмила в Франция. И тя твърдеше следното нещо, че Ярмила, видите ли, не била съгласна с тези прекрасни фигури, които са направени от една художничка, която все още е жива. И всъщност излиза така от нейното интервю, че тази художничка, някой не знам какво е направил там, и тя е написала някакви произволни неща в несъгласие с Ярмила. Това категорично не отговаря на истината. Тази жена е жива, казва се Мари Пол, казва се, и можете всички вие, който желае, включително тези, които се съмняват, да осъществят контакт с нея и да питат как е работено, какво е направено. Това всичкото го казвам, защото ние, днешните последователи на учителя, сме длъжни да бъдем обективни към истината. И нещата, които са ясни и категорични, да не ги отминаваме, а да се замислим защо те са така. Не да ги размиваме като някакви полуистини или неистини. Вдъхновявам се, също така, понеже говорихме за традиция, от такива хора като Ярмила, като Катя Грива, като Асен Арнолдов, като Димитър Грива, като музикант, който някои от вас знаете, че в 73-та година записва паневритмия с четен брой тактове, точно така, както ние играхме днеска. Именно заради това, защото още тогава са прескачали на 6-то и на 7-то и 8-то упражнение, да може да се отваря на десен крак и упражнението да започва с десен крак. Той в спомените си Димитър Грива ясно казва, за да няма това прескачане, ние го направихме така и така с човека, който е записвал Асен Арнолдов. Това всичко го е знаела и Ярмила Менцова, и на база на това тя всъщност стъпва, когато издава паневритмията. Сега някои казват, ма тя преподавала така, ма тя не играла. Първо, че не е имало запис, за да играе така тогава. Второ, тези неща, човека, за да ги остави, то е наясно, че това ще бъде неговата последна дума. Нещо, за да излезе в книга, помислете вие самите. Тоест, като книга имам предвид, като завършен план, ние всички няма ли да дадем най-доброто от нас, знаеки, че това първо е задача от учителя, и второ, то трябва да бъде като някакъв флаг напред във времето. Този човек, в случая Ярмила Менцова, се е давала сметка за всичко това. И защо тя е написала по този начин неща, с които може би и аз да имам несъгласие, неща, с които аз може да имам съмнение, неща, с които аз може би още да ги изследвам. Това е нейната дума. Това е пряко ученик на учителя, пряко посочен от нея. И аз не виждам от тук повече какви интерпретации и какво да говоря. Сега, значи някой казва, да, ама тя в ранните си години е работила с еди кои си сестри и се направили в най-паневритмия. Ами да, при положение, че тази паневритмия е била в нея, заедно с снимки. Аз питам, защо тя не е взела направо нея и да издала нея? Какво е? Защо е на нея било нужно да пише нещо съвсем ново? Очевидно, тя е имала, търсила източника с 38 година. И
1968 година тя е още не изследвана, тая паневрит недостатъчно според мен. Ние ни отделяме достатъчно внимание. Или поне не всички. Има хора, които много добре проучват тая паневритмия и работят по нея. Ние ще я преоткриеме във времето, въпреки че тя е почти така съвсем съвсем така като штрих писане, като не особено детайлно, което е самата идея на паневритмите. Ние паневритмите не можем да я направим като снимки на порции, защото това е един жив, непреривен процес. Всъщност, две от основните неща, които са свързани с упражненията на учителя, учително, шестте там и всички други, е така наречената ритмичност, която е свързана и с дълбоко дишането, въобще с дишането. Другото, което се нарича, което науката е известно като континуитет, или учителя го нарича с една много хубава дума, непреривност на движение, непреривност. Тоест, всяко едно движение прилива от едно в друго, няма застиване в движението. И в това именно е дълбочината на тая паневритмия и това, според мен, е уловила като детайл и като акцент Ярмила Менцова. Всичко останало, четни тактове, нечетни и други работи са важни наистина. Важни са, но ние трябва да схванем. Когато знаем тези две опорни такива точки, другите неща за четни тактове, за нюанси, на кой крак се отварят, те са елементарни азбучни истини. Питам, можем ли ние да правим жест на даване, чисто мъжки жест, и да отваряме на ляв крак? Не е ли противоречие в термина? Значи, все едно да правя с едната ръка така, с другата така. Нека си нещата трябва да има корелации. Те са важни като детайли и ние, когато знаем седемте принципа, много лесно ще се научим и другите, въобще такива елементарни, според мене, дребни нюанси. Нещо, за което Димитър Грива говори в спомените си. Той го е казал човека. Всеки един музикант ще разбере това, което аз съм направил. Той го е направил 73-та година, далеч преди 26-та година, Благи Жеков, да откри оригиналното нотиран текст на точно тези три упражнения. Вижте колко е бил интуитивен. Аз бих казал, не интуитивен, то е елементарно от логически гледна точка. Аз съм филолог и се занимавам с стихотворения, с други неща. Ще ви кажа, съвсем наскоро си правих експеримент. Дали, това е съвсем допълнително, което ми унагледява точно този въпрос. Тоест, това е вторично доказателство. Но ако има литератор, той ще ме разбере, или човек, който пише стихове, има няколко стихотворни такива стъпки. Това са едни, както в музиката има такто, има времена, така в музиката има сила, в поезията има тези стихотворни стъпки. Са ямп и хорей, нали, най-основните двете са ямп и хорей. В нашия случай, в паневритмите, те са използване тази стъпка, която е хоре или ще рече на първо ударено време. И когато те се наредят една ударена сричка и две неударени, една ударена, две неударени, се вижда от всякъде как този такт, който всъщност той наистина излишен, той не носи съдържание, абсолютно си идва на място. Аз си прех скоро, сега няма да възанимавам с това, но всеки един, който се интересува, може да го, много лесно мога да го направи. Тоест, искам да кажа, че трябва да има съответствие между музиката, текста и движението. Ако ги няма тези три компонента, без да искаме да фаворизираме един от тях, ние говорим за принцип на съответствие. Тоест, ако има принцип на съответствие, то не може да има нещо водещо. Не може текста да е водещо или движението да е водещо или нещо друго. Трябва да има абсолютна симбиоза между трите. Не само между трите, но тези три основни части. Ако няма между тях, то тогава паневритмията не е цялост. И понеже Димитър Грива е знал това, за което аз ви говоря, той е направил този запис. И сега, подобно на паневритмията на Ярмила, която това е нейния последен, плода на нейния живот, да кажем,
тя го е издала и е казала, това е моята дума, това е моето наследство. Оставям ли го на вас? И ние, тези, които идваме сега, кое ще предпочтем? Това, което е последното или това, което е ранния вариант? Сега ще ви дам още една аналогия, която между другото аз съм пети мен да запитам днес уважавания Андрей Грива, наследника на Димитър Грива. Разбрах, че ще идва и може би ще я носи ноти, които са на неговия баща. Сега, аз бих попитал него, ето сега малко индиректно, предварително, чрез вас, но аз съм го питал разни други работи. Да? Значи, баща му, неговия баща, 44-та година също получава по неговите думи, Димитър Грива, получава задача от учителя да оркестрира паневритмия. Той го прави, се захваща се още тогава, почва да работи и някъде от това време са тези ноти. Някъде от тогава, 40 някъде. Сега, нали се сещате, нека да бъдем наясно, на мен не ми отива много, но тук има музиканти. Тогава музиканти са знаели паневритмията, както и сега на изуст. Те не са свирили по ноти, а джамиите са свирили. Ако си мисли, че те са свирили с отворени ноти, видите колко снимки има. Никой не е тръгвал, някой сега казва, ма как два пъти е издавано това? Село някой е ходил и проверял, я да видим сега тук, дали има удължение или няма. Не, никой не го е проверял това, според мен. Никой не го е проверял. И включително Димитър Грива, вземайки партитурите, той също не се е замислил тогава на този въпрос. Те са почнали да се замислят, както той сам казва, когато виждат, че има описание 38 година, че всяко упражнение почва на десен крак, то е описано и това има смисъл. И то е казано три пъти в паневритмията в 38 година. Защо? Всяко упражнение трябва да започва с десен крак. Много просто. Това е четвърти принцип на полярността, в който не искаме пак да фаворизираме един или другия крак, но е важно. И учителя ви казва, тръгване с десен крак. Колко е важно да се тръгва с десен крак. И колко е различно, ако тръгнеш с ляв крак. И именно заради това, с тази музика, това нещо не може да се направи. И той сяда човека и го прави и издава неведнъж. Той записва два пъти. Едната е 73-та година в Монте Карло, а втория път записва в България 79-та година. Много ми е приятно, че тук има близък на Петю Ганев, който лично е участвал във втория запис на Димитър Грива в зала България, когато е бил Димитър Грива е бил за първа година е започнал да работи. Това Петю ми го е разказвал няколко пъти. И там са записали също на 4 брата. Така че искам да ви кажа, че това не е моя традиция. Не е традиция на Димитър Грива, не е на никой. Значи това е една осъзната тенденция, която ние рано или късно трябва да осъзнаем и най-първо трябва да признаем, че тя съществува, че това е изключително важно. Обаче наистина, както казваха и те брати, от които аз съм приел това нещо, това аз го знам близо 20 години за този въпрос. Това нещо трябва да стане по пътя и методите на любовта и на приемането. Но искам да ви кажа нещо друго, че ние не трябва да се губим и устойчивостта, не да влизаме в конформизъм или малодушие, но не и да нападаме и не с насилие. Ние трябва да бъдем наистина така, както са работили такива примери за мен, като Толстой, Ганди, устоявайки си принципите, защото не може, иначе ние се размиваме и започваме важни, не само за това, за който и да е въпрос. Дали? Ние ако вярваме вътрешно, сега някой казва, Жоро тръгнал, не знам, говори за Еди Клосилия, он е там от Еди Клес. Ама какво говоря? Аз какво правя? На кой, нали, имаше една реплика, така че съм бил нечия опозиция. На кой съм опозиция? Аз това чуда и се питам. Чия опозиция? Аз искам 38 година, искам това, което е най-доброто, което съм прочел, което съм разбрал, да излезе и ние да го играем правилно, нещо по-различно искам ли? И се чуда някой път, като не че другите не искат същото. Ами дайте да седнем и да видим тогава, къде е истината, това не си го измислям аз. И сега питам, за да си продължа мисълта от одеве, ако Димитър Грива, бидейки най-наясно в ранните си години,
написва тези ноти или той ползва старите ноти, но след това два записа прави, т.е. готов запис с партитури, с всичко, на четен брой тактове, според вас, кой е правомерният запис и кое би трябвало ние като наследници, ако ние сме му деца, кое би трябвало да приемем според вас? Вие как ви се струва? Това, което са първите му черновити или това, което на него е готов плод и завършен? Вие какво бихте направили? Или али да го поставят така, ако вие сте деца или вие сте родители и вашите деца предпочитат вашите стари чернови там нещо, което сте записали на вас, добре ли ще ви? Аз само един въпрос имам към него. Как би се чувствал, примерно, баща му в момента, като вижда, че той вади някакви стари неща, с които очевидно баща му не само не е бил съгласен. Той е стигнал там, където нито един друг музикант, нали, заедно обаче с Асен Арнолдов, нека да бъдем коректни, той се оправил, това е един от най-добрите музиканти въобще в България. Не говорим за първи арфис, снимката му има в академията там, музикалната, така че Асен Арнолдов, Димитър Грива, знаете, на Мадър направих по-голям акцент с над 200 филма, филмова музика. Това са изключителни постижения, нека да си уважаваме, това са наши брати и сестри, които не може така да ги омаловажим. И ако те са го направили това нещо, значи са имали нещо предвид, значи също на тях акъла им, нали, не е било така изпит от някаква чапка и така. Така че аналогично е и с паневритмията на Ярмила, нейният ранен вариант. И бих използвал и един термин, без да съм юрист, нещо, което направих като аналогия в Мадъра. В правото, всяко следващо, значи ако имаме някаква, някакво завещание, завещание, което се написва, нали знаете, че всяко следващо обезмисля предходните. Това е още от римското право. И то е ясно, тя логиката не може да бъде по друг начин, защото човек се развива, както всичко се развива без Бога. Само Бога не се развива. Нека това да го уточним, защото веднъж говорихме с наши приятели, че той Бога се развива и какво се развива и той. Така че всяко нещо останало е в развитие. Понеже много ми скачеше мисълта, сигурно повече въпроси предизвикай във вашите умове. Ако нещо има конкретно, жадни сме всички, мога да говоря толкова много, готов съм да отговарям на всякакви въпроси, свързани с тази паневритмия, конкретно с тази паневритмия. Нескромно може да звучи, но то няма и кой да бъде по-подготвен от мене на тази тема, защото тази книга всъщност тя има плюс повече неща от отколкото самия превод, но аз я няма да влизам в детайли, това съм го направил в няколко от изложенията си. Просто аз ви препоръчвам, без да искам абсолютно да налагам нещо, препоръчвам ви да се запознаете, ако не сте се запознали с тази книга, и тогава да имате собствено мнение. Собствено мнение. Независимо кой какво ви говори, просто вътрешно ваше мнение. И то да бъде на база на ваши вътрешни убеждения или външни сравнения, както искате, всякакво направи. Ами, аз толкова мога да кажа за сега. Въпроси някакви, ако има, с радост бих отговорил. Някой, ако има да допълни нещо, не знам, Тони като музикант. Нещо на някой стана ли му, като играхме днес на четен брой, на някой кърка да му се схвана, да почувства, че земята започна леко обратно да се върти. Не, не, от новите хора, те, които сега играха примерно някой за първи път. Не, защото това го казвам малко на шега. Обаче, действително вървят такъв тип приказки. За това, че ако някой музикант, примерно, свирил еди какво ще дава да му изсекне ръката, какво ще тяло да стане в земната енергия. Еми аз играя от близо 20 години, почти така. Трябва ви кажа, че за сега цъфтя, процъфтявам, нямам никакъв проблем. Нямам, нещо не ми е станало, нито напротив. И не мисля, че това конкретно нещо може да допринесе. То е важен детайл, важен елемент. Даже основополагащ бих казал, защото там се нарушават два принципа на съответствие и на полярността.
от 7-те основни херметични принципи. Но ви, всичко ви е ясно, ви сте за втори път. Те искаха да хора да пият вода, аз съм жаден и се държах, надявам се да съм да съм ви оправдал. Да споделя впечатление. Значи, като започнахме тази година да играем с нечетния так, и в първия момент, даже две, може би и три паневритми, усетих едно неудобство. Може би от възрастта, може би вече забавям и крачката, но в последствие свикнах. Сега ми е добре, като стъпа и кажа така. То исках само да споделя. Да, навиците са много важен фактор. Ние когато изказваме теза, според мен трябва да отидем отвъд навиците. Нещо, което примерно сега ние сме свикнали години напред да пляскаме на ляв крак. На десен крак, да. И сега изведнъж, когато плесне на ляв крак и си казва, о, чакай сега, какво беше, така ли беше, какво нещо. Обаче това какво е? Това са навици и учителя говори, обаче забележете, има цяло томче, което се нарича добрите навици. Той е в трета година младежки клас. Добри навици. За да имаме добри навици, приятели, значи има и недобри навици. Нали? Тоест ние набиваме в съзнанието си, в волята си, в мускулите си не особено добри навици. Да ни каже той колко говори за движенията, за те движения, за които ние сега почеше са тук. Що са чеше, не знам. Така макар, или пък правя нещо, някакви движения. Тоест това говори за една неосъзнатост. Когато ние правим всяко движение осъзнато, както е в паневритмията, тогава няма да имаме никакви такива въпроси. Аз съм абсолютно убеден, казвам ви. Ние в паневритмията движението са абсолютно изчистени, абсолютно хармонирани, абсолютно съответстващи. И колко сега на мен ми се говори да влизам в детайли, дали е възможно да направим ние в едно движение това, което го правим. Естествено, че не е възможно. В едно време, музикално време. То не е. То, значи хем имаш затваряне и това колко е важно. Знаем какво значи да шесто упражнение. Отваряш с дясна ръка, какво правиш, ли, чисти мисли и така нататък. Трябва да затвориш. Специално е написано. Специално е написано сега. Ще си позволя това само да прочетем на шесто упражнение, когато е, което е обяснението. Какъв е смисъл на шесто упражнение? Забележете. Значи местенето на ръката от гърдите навън е отваряне, връщане в първоначално положение и затваряне. За да влезеш в природата, трябва да отвориш. И като влезеш, трябва да затвориш. Нали, имаме отваряне, а аз питам, как завършим, ако играем на четен брой тактове? Ръката не увисва така. Защо? То стърчи. Това е, и като движение не съответства. Като музика не съответства. Очевидно, музиканти го казват, т.е. такт стърчи 41-я. Няма нечетни тактове. И като поезия, чисто като поезия, не съответства. Значи, както ви казах в хорей, т.е. ударена, две неударени, ударена, две неударени, ударена, две неударени. Най-накрая, ако е така, ще висне там едно, което пак ще стърчи. Но ари сега, това влиза ми в формализъм. Така че аз сега, колкото и да ви говоря, оставам на вас да го изследвате този въпрос. И не това е акцента на паневритмията. Със сигурност, тук има толкова много неща, които... Да слушам въпроси някакви, ако има, ако не да ходим лека по лека... Да? Здравей, да искам един въпрос към художничката, заедно да потърсим отговора. Всички обучени да играят паневритми за тия 20 години, поне сме такова поколение, ще бъдат впечатлени от изходното положение на Евера. Ние сме учени така, от Ина Дойнова, при художничката го направят така. Сигурно има обяснение да е жива и здрава, да я потърсим и да я запитаме. Сега, художничката е само един изпълнител на... значи, както архитекта е един изпълнител на възложителя. Да, нещата са много красиви, ние за художничката може да говорим за стил, за начин, който пак е заложен от самата авторка, от Ярмила. Тоест, използвани са графики,
а не снимки. Тогава техниката е била, виждате, има 2-3 снимки. Да не говорим, че Ярмола тези снимки ги е правил още, това Васко Искрено ги е правил още 50 и коя година. Тези снимки, които ги имам. Тя можела да вземе и тях, може ли се да направят много по-хубави снимки 82-3 година. Не, те са предпочели графики по една основна причина. Защото, това за което говорих, целият стил на Ярмола, той е ефирен. И тази непреривност в паневритмията може да се изрази само чрез графика, а не чрез застинала снимка, която ти фиксира и ти рамкира движението. Та, на твоя въпрос, защо, гледайки фигурата на Евера с различно изходно положение, защото описанието е такова. А защо описанието е такова от Ярмила, аз не мога да. Не знам защо. Наистина, факт. Това има и други детайли. Освен това, при нея ръцете са една срещу друга. Това са детайли, които, за които аз нямам обяснение. За да го е направила тя... Не е само при нея. Там Магдалена от Варна също е разказвала, че намисли, нали? Не намисли. Даже от Иван Джеджи. Не е вера. Парненци, така го играеха. Но пак казвам, това са дребни детайли. Дребни детайли, които ние ще ги изчистваме в годините, в поколенията. И едно от важните неща, за което според мен, на мен специално учителя много ми помогна, е това да иерархизирам. Тоест да градирам по важност, по степен на важност. Кое е важно, тоест кое е принципно, кои са принципите, неподвижните неща, върху които стъпвам, кои са законите, които има изменение. Казва, те се изменят без да се променят. А казва, в този принципния свят, там нещата ни се изменят, ни се променят. А в физическия свят, това за което ние говорим, за тези детайли, там всичко се изменя, всичко се променя. И ние, ако хващаме детайла, винаги ще се размиваме. Тоест, ако хващаме фактите и тези древните, външните неща, формите, винаги ще има един, втори, трети. Та така, на този въпрос, ако така мога да ти отговоря, това е описание на Ярмила. Значи упражнението, сега, нещо, което между другото, Митко му благодаря, че ме подсети, нещо, което се вкарва като някаква така нотка на съмнение, че именно, видите ли, всъщност тази художничка, тя си направила някакви нейни неща, без да са били в съответствие с описанието на упражнението. Преводачката, тази, която беше втората, тя толкова детайлно следи за текста, дали съответства с описанието, което е в картината, че аз съм сигурен, че няма и грам несъответствие. Тоест, всичко, което е написано като описание, съответства на рисунката, която е направена от художничката. Това първо. Второ, мой въпрос беше следния. Може, аз не съм, нали, франкофон, не говоря френски. Питах я следното нещо. Преводачката беше много важно за мен. Защото се внася, освен това, това е първата нотка на съмнение, втората била, че някой друг човек, или очевидно за да намеря някой, той по някое време описал някакви други работи, той се вместил в описанията на Ярмила. Ярмила не била нещо добре или Ерик Фоси, което също не отговаря наистина. И той започнал да пише. И аз питах преводачката. Ти усещаш ли нехомогенност в самото описание? Това един преводач не може да не го усети. Значи, дали има някъде вметнато? Не, тя каза, че навсякъде толкова така ювелирно са изписани фразите, точно като както един хореограф би трябвало и точни, и ясни, тя каза това, не би могъл да го направи някой човек, трябва да е хореограф. Не може някой така, току така да почне да описва. И заради това, в 38 година, аз не подлагам на съмнение, че там съвсем ясно Милка Периклиева, пак с дадена и задача от учителя, тя да напише тогава движенията, която е написала, че всяко упражнение започва с 10 крак,
Аз съм убеден, че тя го е знаела това нещо, знаела го е и защо е било написано. Още повече, 47-ма година филма, който е архивния. Виждате ги всички хора как си играят с десен крак и няма никакъв проблем. Аз не знам повече какви доказателства и какво да търсим. Ето, 47-ма година. Верно е, сега може всичко може да се поставя, но... Та така, други въпроси, нещо има ли? Търво го кажа. Ами, не знам. Аз съм, може би, бяла лястовица тук, сред всички вас. Хора, които са запознати с една история, която за мен е все още чужда. Но мога да кажа така. Благодаря за това, което сте направили. Благодаря, защото е изключителна тази книга като стил и начин, по който е поднесен. Не познавам в детайли нещата. Не съм я дочела. Но мога да кажа, че лично върху мен въздейства изключително силно. Не разбирам това, което се говореше преди малко. Това е книга, която излиза в полза, а не да бъде обругана, облята с разни съмнения, лоши думи, кой какво направил, защо го направил. Хора, с това ли се занимавате? Защо си губите времето? Това не разбирам, моля да ми простите, но ако някой има някакви съмнения, нека да изследва нещата върху себе си, със собствените движения, със собствените си познания и да стигне до истината за самия него. Аз извинявам, че се намесвам, но слушам ви толкова дълго време. Благодаря ти. Слушам ви толкова дълго време. Говорите за тази красота. Говорите за нещо, което всички ние сме усетили. И се говори с лоши думи. Ами, това са абсурди. Знаеш ли, така ли иначе, ние, бидейки човешки същества, имаме и слабост. И аз в този момент, въпреки че си казвам, няма да се подавам на това. Не може да си представите на какъв натиск сме подложили. Лично аз не намирам нужда да се... И за съжаление, аз влизам в режим на обяснение, абсолютно, в режим на защита. Не чувствам на виновност. Тоест, да, което е абсолютно неразбираемо. Ама така, казвайте ми от време на време, защото губя посоката. Разбираш ли? Знам какви е нещо. Да, ами за сега това пък ние наистина после мога да продължим. Сега да ви кажа за книжката, значи тук имаме още един пакет, някой ако иска сега мога да си вземе, пък аз в вклада имам, после ще ме намерите. Който иска, който няма книгата, да, вероятно ще питате дали се продава. Книгата не се продава, за нас е безценна, безплатно се разпространява. А някой, ако иска да подкрепи тази идея и проекта, разбира се, добре дошъл. Така ли, значи доста средства вече, слава на Бога, събрахме в стаята на Христо. Може да видите отчета до сега, до последната стотинка, буквално са там. И вече са, може би, над 3000, не знам, сме ги коли, но в общи линии. Имаше въпрос, интересен, майри да не се отприщаме, какво е, защо сме дали толкова грешни пари и сега даже ги разпознаваме. Ето, продължавате. Благодарим ви, прекрасно е това нещо, използвайте тези пари за следващото, което ви влече, разбира се. И пак безплатно ще ги разпознаваме. И при всички положения ще има хора, които го харесват. Даже сега имаме една друга идея, но няма да говоря.